Добър ден и Христос воскресе! Да започнем от там. ЦСКА и Левски ще влязат в този матч от перспективата на първи и четвърти във временното класиране. Сега, всички сме чували това клише, което аз лично смятам, че в пълна степен важи за един подобен матч. Тогава, когато ЦСКА и Левски се изправят един срещу друг, временното класиране, моментната форма, моментното състояние нямат абсолютно никакво значение, защото това е матч, който е сам по себе си, матч, който има своята определено много сериозна особеност. ЦСКА ще влезе в рамките на този двубой, след като не успя да спечели последните два мача срещу Левски. Не само, че не ги спечели, ами ги загуби. А в тези два двубоя червените разочароваха сериозно своите привърженици, защото дори не успяха да застрашат вратата на съперника. Или казано накратко, с други думи, Саша Илич ще търси първата си победа срещу вечния съперник и със сигурност ще иска реванш за показаното от тима му по-рано през сезона, когато ЦСКА и Левски се срещаха отново тук през месец септември. Червените, освен всичко друго, за тях този матч е адски важен, не за друго, а защото ЦСКА ще се стреми да възвърне отново тези 4 точки преднина, пред най-близкия си преследвач Лудогорец във временното класиране, така че от гледна точка на ЦСКА този двубой е изключително важен. Кои са хората, на които Саша Илич ще заложи да стартира този двубой? Няма да се спира на всеки един от 11-те, по-отделно по-скоро ще спомена няколко важни акцента. Саша Илич прави общо 3 промени спрямо онези 11, които започнаха срещу Славия преди няколко дни. В титулярната единесеторка се завръща титулярния капитан Юрген Матай. Джонатан Линцет започва от първата минута, а същото важи и за Маурисио Гарсес. Тибо Вион, грешката е моя, получи удар и контузия по време на матча с Славия. Тогава беше заменен още преди почивката. Всичко обаче е наред с неговото състояние и той стартира от първата минута. В групата се завръща Иван Торицов, който е сред резервите, а Бисмарк Чарлз не попада в плановете на Саша Илич. В общи линии това на този етап. Сега прехвърлям и към Жор. Добър ден на всички зрители на Диема Спорт и от мен, и разбира се, Христос воскресе, с пожелания за здраве и късмет. Що се отнася до синия лагер, там най-важното ще бъде, струва ми се, нивото на разцепление у сините привърженици. Както виждате и зад мен, част от замената на сектор Д отново обърнати на обратно, което ясен признак за това какво мислят сините привърженици за управлението на клуба и всичко случващо се по уста Станимир Стоилов, Наско Сираков и така нататък. Чисто спортно-технически абсолютно никакви изненади, поне що се отнася до титулярните 11 на новия старши треньор Елинто Козаков. Разбира се, трябва да отбележим отсъствието на панамския централен защитник Хосе Кордова, който за първи път от началото на първенството няма да бъде сред стартовите 11, било то на Стоилов или сега вече в днешния ден на Елинто Козаков. На негово място влиза Келиан Вандеркап, тъй като и друг от централните защитници Кристиан Димитров е с контузия. Напред нещата стоят също изцяло очаквано, тъй като Илян Стефанов продължава да е извън строя заради травма. Ивелин Попов ще действа зад гърба на централния нападател Рикардиньо, докато от двете страни на тези двамата ще гледаме титулярната бразилска двойка крила Роналдо Дос Сантос и Уелтон Фелипе, героят от някои от последните мачове между сини и червени. Със сигурност може да кажем, че атмосферата ще се струва, със сигурност може да кажем, че залогът е много висок и за състава на Саша Илич и за този на Елин Топозаков, така че всичко е в ръцете и краката най-вече на 22-мата, които започват.